Здравейте! Днес ще направя обучително видео за платформата Canva. Да започваме. Влезте в браузъра си и изпишете Canva. Може на български, може и на английски. Ето така се пише на английски. Влизаме в първия сайт и така изглежда началната страница. Така, ако сте нови и не сте ползвали платформата до сега, натиснете бутон Регистрация. Бихте могли да се регистрирате с Google или да изберете да се регистрирате по друг начин, чрез Apple, чрез Facebook, чрез Microsoft, чрез имейл, с мобилно устройство и така нататък. Най-достъпно за мен е чрез имейл. Ако пък вече имате регистрация, натиснете бутона Вход. Натискам Продължаване с Google. Избирам профила. Так, напред. Изчакваме малко. И вече, както виждате, съм в профила си. Сега, казах, че днес ще направим презентация. Както виждате, отдолу имате възможност да създадете документи, бели дъски, презентации, видеоклипове, уебсайтове и така нататък. Презентация може да започнете с някой от шаблоните, като натиснете върху шаблони в полето отляво и напишете темата. Най-добре това да се случи на английски. В случай аз ще напиша история, презентация, защото, както видяхте, платформата не е само за създаване на презентации. И сега, да речем, ще избера един шаблон. Като важното, което трябва да ви кажа тук е, че в платформата има и много платени шаблони. Тези, които са с коронка, ето тук долу, вдясно, значи, че са платени, про, и имат коронка. Аз избирам, да речем, между другото, за презентация важно е шаблона да бъде в такава форма. Или такава, в такава, в такава. Защото, както виждате, има и шаблони, да речем, в ето такава форма, което вече няма да стане за презентация. Това е един вид постер. Както и да е. Избирам този шаблон. Тук можете да видите всички слайдове, видове и типове слайдове, които предлага шаблона. И натискайки върху него или върху бутона персонализиране на този шаблон, той ще се отвори. Сега. Тук нека разгледаме. Тук можете да добавите нов слайд, защото, както виждате, в момента не са сложени всички слайдове, които предлагат в този шаблон тук в лентата, но вие можете да ги добавите от бутона плюс. Както виждате, в момента фона е червен, но отстрани се виждат всички типове слайдове, които предлагат. Когато натиснем тук, автоматично страницата се форматира по този начин и вече си избирате типа слайд. Сега да започнем. Всеки един от тези елементи вие бихте могли да премахнете или да добавите друг елемент от друг шаблон. Защото ето тук надолу виждате и други сходни шаблони на тази тема. Да речем, аз ще избера ето този. Тук се отварят неговия шаблони. Можете да използвате с няколко типа слайдове от няколко шаблона в една презентация. Да речем, аз искам хайде да бъде това куфарче. Натискам бутона копиране
и ще го сложа ето тук. Или да речем тук. Сега, естествено, редактирате надписите. Сега, тук, както винаги, може да промените размера. Сега, тук, само секундичка, шрифтовете са малко по-различни и тук текстовете трябва да бъдат с по-необичайна големина, както виждате, но това е без значение, просто ви го казвам да го имате предвид. Разбира се, бихте могли да смените цвета и така, форматиране. Ето сега тук ще видим шрифтове, като не всички са достъпни. Имайте предвид, че шрифтовете на български език са много по-ограничени. Имам предвид, пишейки на български, имате много по-малко шрифтове. Така че, ви го казвам да го имате предвид. Това, разбира се, може да се намали, да се увеличи, и така нататък. Шрифта може да се наклони, да се удебели. Това са си обичайните настройки, които вече знаете. Да се подравни, дали да има точка, цифри, каквото искате. Сега тук, редактирайки, виждате, че се променя ширината на буквите и редовете. Ефекти. Можете да поставите някакъв ефект на самия шрифт. Ето. Когато ориентация, ето виждате ли как се ориентация на сянката е това в случая. Може да има леко замъгляване, прозрачност. Бихте могли да смените цвета на отблясъка от тези, които са ви дадени за съответния шаблон, или вие да си създадете сами, както и да вземете цвят от някъде другаде. Да речем, взимам това. Ето. Сега, какво още мога да направя тук? Ефектите, да, тук има различни, вече ви ги показах. Сега аз няма да се спирам, вие ще си ги разгледате. Сега, тук е така наречената анимация, като натискайки върху всеки от ефектите, дори да не го натиснете, поставяйки показалеца на мишката върху него, виждате кое как ще се появи. Ето. Има доста неща, ето да речем, аз избирам това. Тук обаче, ако искате да промените скоростта, не можете, защото, както виждате, щом има коронка, тази функция е недостъпна за безплатната версия. Позиция. Дали да бъде в центъра, дали да бъде отдолу, горе, отзад, отпред, зависи, нали, какво искате да направите. Стилове. Дали да бъде, да речем, тук са всичките, как да кажа, елементи на самия слайд. Или припокриване, да. Т.е. кои се припокриват един за друг. Сега, ако искате, бихте могли да смените цвета да речем този свитък, ако мога така образно да се изразя. Да речем, мога да го направя и кафяв в тази част и вече ето сега тук като променя това,
Бих могъл да го изместя, мога да махна и този свитък, ако не ми харесва, или отделна част от него. Бихте могли също така да смените и този фон, който е отзад, натискайки ето тук някъде на празното пространство, където е самия фон, и натискайки тук вече да си изберете какво точно искате. Има много интересни преливащи светове тук. В зависимост от това какво ще правите, по същия начин е и тук. Бихте могли да смените цвят, шрифт, форматиране и така нататък. Ето. Сега елементи. Така. Тук има много интересни неща. Защото до сега бяхме в графата на дизайна, където бихте могли да променяте главния дизайн на слайдовете. От елементи обаче може да изберете различни елементи. Сега тук в момента ми попада една YouTube камбанка, която натискайки тук, аз добавям в слайда и тя ще стане част от моята презентация. Разбира се, бих могъл да поставя контур на изображението и така нататък и така нататък. Мога да анимирам и само даден елемент, разбира се, от слайда, без преходи. Ето, виждате. Така. Какво още? Текст. Сега. Ще видим обаче тук, за да не стават много. Тук бихте могли да търсите шрифтове и комбинации или да използвате някои от дадените, като промените надписа, разбира се. Ще пиша, да речем, пингвин, нещо произволно. Просто така, за да видите каква е разликата. Естествено, промяна на цвят и така нататък. Марка, така, това не ни интересува при условие, че работим с безплатната версия. Сега, от бутона качвания бихте могли да качите изображения, видеоклипове и аудио. Сега, само секунда. Ето сега създадох нов слайд и идвам тук на дизайн, за да мога да си избера. Да речем, ще взема ето това, но ще махна тази част, която на практика не ми трябва и искам един чист фон. Ето така. Сега, връщаме се на качване. Бихте могли да изберете изображение, като от натискане на бутона качване на файлове мога да кача, да речем, ще кача, какво да кача? Ето това. Изчаквам малко. Ето, както виждате, той се появи тук. Сега, след като вече е тук, вие не го виждате на слайда и си казвате, защо това нещо не е на слайда? Защото трябва да го натиснете от тук, за да може то да се появи. И естествено, променяте големината. Тук от трите точки са обичайните опции. Тук може да добавите дебелина, контури и така нататък. От този бутон създавате много бързо дубликат на съответния избран от вас обект. Може, разбира се, отново да анимирате,
да редактирате самата снимка, в зависимост от това какво искате да постигнете. Сега, тук само да кажа, искате да се върна тук. Да, от трите точки пак можете да качите, а можете да качите обаче от своя диск или от Google снимки. Да речем, ето след малко ще ви покажа и това. Сега, идвам тук, може да качите и видеоклипове. Тук са всички изображения, съответно видео и аудио, които съм качвала аз тук до сега. Този път ще кача нещо от диска, за да ви покажа, че и това е възможно. Натискам отваряне. Ще ви поиска профила. Аз избирам ето този, с който съм регистриран тук в Canva, но бих могъл да избера и другия профил. Натискате разрешаване. Сега, тук се отварят това отгоре са папките в моя диск. Тук са и различните снимки, които имам в диска. Да речем, аз ще кача ето това тук. Виждате, че то се появи. Сега, тук можете да качите, разбира се, и аудио. Дали ще бъде от вашия компютър, дали ще бъде от диск, дали от някъде другаде, от Facebook. Виждате, че има опция. Натискам качване на файлове. Сега да си избера някакъв аудиофайл. Кой? Добре, хайде това. Зарежда се тук. Както виждате, след като вече е зареден, натискам тук и той се появява долу. Сега, тук мога да избера дали да се чува през цялата презентация или само на дадено място. Ето сега, колкото повече разширявам, да речем до тук, искам да се чува от първия до последния слайд. Синхронизиране на темпа. Сега тук, само секунда, искам да погледна темповете на аудиото, защото има и случаи, в които се получава разминаване, което не е... Да. Сега, регулиране. Тук вече, както виждате, можете да изпутате самата линия, в коя част точно да се чува аудиото. Звук и размер на самото аудио. Сега аз тук отглушавам и ще го сложа ето тук, например. Аудио ефектите в този случай дали постепенно да се усилва и дали постепенно да затихва. Сега, ако пусна презентацията, виждате, аудиото започва да звучи. Така. Вмъкнахме аудио, вмъкнахме и изображение. Какво още не сме вмъкнали? Това, което не сме вмъкнали, всъщност беше видео. Ще избера ето това видео. Виждате долу лентата и тук отстрани, че чакаме да се зареди самото видео, за да можем да го качим. Сега, когато маркираме
да речем, избран елемент от тези, бихме могли да го изтрием или да го преместим в папка. Ще стигнем и до папките в Canva след мъничко, само да ви покажа това. Просто видеото е малко по-голямо и за това само го приплъзвам. Бихте могли изплъзгане да го сложите тук. Сега чакаме малко, за да може да се качи, но може би аз избрах прекалено голямо видео. Така че ще избера това, защото знам, че то е по-кратичко. Или не е чак толкова, но... Да, сега. Ето го, приплъзвам. Това ще го махна. И... това можете да го сложите. Сега чакаме видеото да се качи, но през това време исках да ви покажа нещо. Сега, нещо важно при режима на презентиране. При натискане на бутона презентиране бихте могли да презентирате на цял екран, да видите изглед на презентиращия. След малко ще ви покажа какво точно е изглед на презентиращия. Запис да направите или автоматично възпроизвеждане. При изглед на презентиращия вие виждате всъщност вие виждате презентацията в такъв формат, бихте могли да доближите или да размърдате слайда, но това ще виждате само вие, т.е. презентиращия. Ако представяте някъде, да речем, на събитие или в голяма зала. Презентиране и записване. Когато го натисна, ще ме изпрати в така нареченото студио за запис. Питаме дали ще позволя на камерата дали ще дам достъп на камерата. Сега, в момента няма как всъщност ето. В момента се вижда камерата. Ако разполагате с няколко камера или микрофона, бихте могли да изберете кой от тях. Аз избирам без камера в този случай и натискам започнете записването. Започва отброяване и презентацията започва. Като в този случай аз мога да водя записки, да сменям слайдовете на записа. Ето. Когато приключа, натискам. Здравейте, приятели на моят канал! Днес, както винаги с моя приятел Явор, ще ви представим 4 от най-използваните браузъри. Така, да ви кажем... това този запис не ми трябва в този случай и натискам бутона назад към редактиране. Исках само да ви обясня, че имате и такава възможност. Сега, другото нещо, автоматично възпроизвеждане, т.е. аз не пипам нищо, не натискам, слайдовете се сменят сами през определен интервал от време, като тук вие бихте могли да приближите, да изберете различни добавки, интерактивни въпроси и отговори, отваряне на изглед на презентация, различни ефекти и така нататък. Излизам от тук. Сега, споделяне. Бихте могли да изберете да споделите чрез имейл
или да изпратите връзка. Или натискайки върху плюсчето, да натиснете върху полето, да изпишете имейла и да изпратите. Тук, ако използвате връзка, трябва да изберете дали само вие да имате достъп или всеки, който има тази връзка, да има достъп до презентацията. Сега, от бутона Home се връщате в началната страница, но преди това исках да разгледаме бутона Файл, който е доста важен. Сега, създаване на нов дизайн, разбира се, ще създадете нова презентация или дъска или каквото прецените. Сега, от импортиране на файлове, вие бихте могли да качите различни файлове в вашата презентация, като в случая това, което искам да ви покажа е, че можете да качите и друга презентация в тази презентация, която презентация да бъде на вашия компютър, в случая тя е в PowerPoint. Сега не съм сигурен за големината, за това ще изчакаме да се качи, но през това време ще ви покажа какво друго бихте могли да направите тук. Така, само секунда, ето е презентацията. Сега, когато я натисна, да речем добавяне, така. Тук вече вие трябва да знаете кой слайд какъв е, за да можете да го добавите. Да речем, като натисна тук, той ще се вмъкне към тази презентация. Тоест, когато натисна върху някой от тези слайдове, които са били на презентацията, която аз качих току-що от моя компютър, той ще се вгради в презентацията ми в Canva. Натискайки прилагане на всички 19 страници или в зависимост от това колко слайда е презентацията, когато натисна, мога да вградя директно направена презентация на PowerPoint и да я превърна в презентация на Canva, което според мен е много полезно. Сега обаче връщам назад. Език. Бихте могли да изберете различен език, но зависи, нали, какво вие предпочитате. Така, бутон на запис ще сте сигурни, че записвате всички промени. Можете да го сложите в папка, да създадете копие, да го изтеглите, което е много важно. Сега, тук, по подразбиране, в този случай ни предлагат PDF. Но, в зависимост от шаблона, който сте избрали, в този случай аз мога да сваля тази презентация и като PowerPoint. Но не всеки шаблон в Canva предлага тази опция. Сега, натискам и оставям презентацията да се изтегли. Както виждате, ни показва докъде е стигнало с изтеглянето долу. Сега, когато тя се изтегли, ще се отвори. Изчакваме малко. Или, ако не се отвори автоматично, щръкнете тук. Така. Изчакваме за секунда, за да се зареди. Така. И след като вече презентацията се изтегли, вие ще я имате в формат на PowerPoint. Сега, тук, тук се... само секунда да зареди. Така, какво още? Само да видя, има ли още нещо
важно, което исках да ви покажа. Не. Мисля, че е това. Само да видя дали презентацията вече се свали. Все още не е и то е разбираемо по простата причина, че тук има доста големи по обем файлове, но важното е, може да бъде свалена и в формат MP4, т.е. видео. Другото нещо, когато сте тук, от бутона, само секунда назад към началото, така, от бутона проекти, можете да видите всички създадени от вас проекти в Canva до този момент. Както и всички шаблони, които сте ползвали, изображения, видеоклипове, аудио и така нататък. И съответно, когато искате да отворите и да редактирате някой файл, сега, тук имам като отделен файл, съответно и тази презентация, която аз импортирах от PPTH в Canva. Сега, когато натисна, ето, тя се отваря, всъщност тази беше само сега. Добре, да речем, хайде ще отворя тази, защото тя е с повече слайдове. Сега, когато тя се отвори, аз щраквам върху презентиране и започва да се сменят слайдовете. Ами, мисля, че е това. Успех